Ку-ку. Кликай, тати, мама. И тати. Колпазанки. Тати. Бу-бу. Скажи, вот так не здесь. Да, мама. Точно так. Тати ще го сложи в YouTube, мама. Клипчето. Точно така, мама. Я, мама, да видим. Или, где мама мечету? Так. Хайде, мама. Къде мама мечету? Погледни мечету. Къде? Да. Не искаш ли да си играем на мече? Да. Ма. Точно така. Ма. Не Ма. Хей, ще ти казваш мама. Къде е тати, мама? Ще ти снима беби? Малко сладко бебенци имаме тук. Да, те е сладко, бе. Само не мъж спи. Ох, какво сега видяхме дистанционното. Хайде, мама, дистанционното да играе. Хайде. Трябва да се клипне. Да. Ето, много хубаво кукурико имаш, бе. Много хубаво кукурико имаш. Хайде, мама. Кажи към мама кученцето. Как казва мама? Как казва мама кученцето? Бал. Възтресете. Изтресете. Дистанционното не се еде. Не. Мама каза не. Къде я внимавай? Не. Ох, ще го стигнем. Опа. Не. Мама каза не. Ей, бебе, стил се можеш. Не. Дай бът. Бът. Дай бът. Или дай бът. Не ли я казах? Бът. Да. Каза не, мама. Мама каза не. Да, мама. Точно така, мама каза не. И че ще слушаш мама, тати. Точно така, мама. Не. Бът. Ей, копазанки.
Рухайся. 이래야. 예? Айде кажи чао, чао. Пили чао, чао. Дай тулка, мамо, дай тулка. Дай тулка. Чао, чао. Иди, мамо. А, Ай, така. аз така ти чао беше.